Защото... Образовама се. Първо на първо. Не е въпросът защо не правиш видео. Така, първо косата ми в момента... Вижте, образовама се, вижте, има книги. Да, има книги. Първо в момента си бодисвам косата синя, не че нещо се вижда на видеото, да. И затова на клечки и съм ужасно, ме мързи да го правя. Причина ли лава? Напротив, синьо е. Ето. Аз съм далтонист. Да, в момента излизам ужасно, но не ме е бе особено. И направя видео, защото ме мързеше. Да, се виждам наполовина. Да, и съм си вързала косата наполовина. Да, и всичко в моя живота наполовина. Защото си бодиш половината коса. Наполовина момиче, наполовина момче. Не, да, това беше интересно обяснение. Нали? Да, аз съм гей. Аз съм момиче, което всъщност е момче, което всъщност е Всъщност това означава химафродит. Напротив. Химафродит. Време, че трябва да спрем с умните изводи. Аз съм яка, но това трябва да известна на всички, че аз съм Тя е яка. Абсолютно. Да. Чао!